Пек, пътуващата болха в Париж, Франция. Карта на Франция. В Лион Пек скача от бутилката на гърба на едно куче. Семейството на това куче се приготвя за тръгване, Петя на гърба му. Вземете кучето в колата. Отиваме на почивка. Чудесно. Колата се движи по пътя, една от гумите се спуква. Всичките излизат от колата, горещо е, бълхата се излежава на гърба на кучето, така както на плажа. Ще се прекарам невероятно тази ваканция. 2 часа по-късно гумата е поправена, тръгват. Пристигат в Париж. Най-накрая пристигнахме. Кое първо да посетим? Айфелата кула или площад Бастилията? Площада Бастилията. Пристигат на площада, операта Гарние може да се види на заден план. Да пинем нещо? Има кафене ето там. Аз искам студена напитка. При вечер посещават Айфеловата кула. Колко високо, но и приятно е. Прав си, детето ми. Да, какви спомени ти носи. Каква чудата кула. На върха на Айфеловата кула. Знаеш ли, момче, днес Париж чества годишната от битката, щурмуването на Бастилията, по време на Френската революция, преди повече от 200 години. Ужасно. Те наблюдават фойерверките изумени. Париж, какво хубаво място. Чудя се какво по дяволите им става на тези французи.